dong. Надушвам крадец. От вещиците няма по-самотни. По цели дни стоят си сами. Не знаят, що е радостта горките, но нещо май ще се промени. Тази нощ се носи странни мирис. Има някой тук, тръпки ме побиват. Има някой в моя дом, някой тук е ровил, някой пил е чай. Огънят ми казва, има някой в моя дом. Някой добре се е скрил. Кой е на тавана? Кой е сядал тук? Нямам вече нерви. Някой скрите в моя дом. Кой е тук? Ще скъпи, защо не отстъпи? Вече с тебе свършено край. Никой няма в шкафа. Никой моя стол. Но аз вече виждам, ще ми пахнеш само в той. Някой